Здравейте, ще коментираме една статия, може да сте я чели в Наука of News, има и там на други места. Интересното, в Америка естествено, защото да знаете българите, след като реално каквото и да говорим, българите между 90-та и 2005-та са 15 години, почти не е имало икономика, всички тия неща, които сега се говорят. Няма значение, не е имало изградени съществени класи, имали сме да речеме по-богати, много бедни, тези богати, нали, в началото са били с челните коли, с мобифоните, после малко по малко се появява бизнес, за да има бизнес трябва да има икономика. И след което се появяват менеджерите, управителите, които са били бивши бедняци, повечето от тях, за които ние не сме правили изследвания. Докато да речеме в Америка са правени. Нали, така наречените корпоративни изследвания, корпоративно мислене, менеджмент мислене, ние просто четем книжки от тях и копираме, ние нямаме собствени изследвания. Просто защото първо, че нямаме нужда, второ, ни е ясно в България кой какъв е. И изследването показва, че хората, които имат власт, почват да придобиват мозъчни проблеми, почват да намалят части от техния мозък, почват да им липсва емпатия, почват да описват всичко с шаблони. Това е може би като професионално увреждане от това, че са лидери, те трябва да отсяват маловажните от важните неща, за да може да върви богатството напред, от което те, ако са собственици, да вземат, или ако са менеджери, да вземат тяхното процентче, да се приберат вкъщи и си пуснат телевизия. И в началото може да погледнете в България, това не е очаквано, хората, които се виждат до вас, почват да се увреждат, почват да ги мразят, почват да ги кълнат, проклятия ви казвам разнообразни. В един момент, който се види във властта, той пък се уврежда. На практика нямаме училище и университет за богати. Не ти казват, да речеме като си в определена професия, ти казват, трябва да се пазиш, че има такива и такива вредни излъчвания, да речеме при работа с компютри, при работа с много хора имаш стрес, как да разтоварваш стреса. Но на практика не казват като забогатееш или като се видиш в много власт, как да наблюдаваш мозъка си, дори да си направиш скенер на мозъка и как сам да опиташ да си правиш терапия, че едно време си бил едно ангелче в родилното, бил си весел ученик, може би, или весел студент, в един момент си някакъв тежък командаджия и то все пак си е за тях, защото тия хора, нали, днеска ги виждате с власт, с пари, с хубави коли, с костюми, нали, с излъчване, и те след време ще са стари. След време ще са още по-стари и ще си отидат от този свят. Те губят. Те дори губят. Те виждат света в шаблони. Описват нещата в шаблони, защото е по-лесно. Могат да си купят всичко и това всичко също го описват с клишета. Все едно е двоизмерно. Нали, знаете, че може би богатите хора нямат мечти. Може би по някакъв път си мечтават за безсмъртие. Те нямат, те като могат да си купят повечето неща, нямат това тези силни мечти, които ги имат бедните. Проблемът е, че в съвременния живот и мечтите изчезват и бедните спяха да мечтаят. И те отрано, като някакъв Excel. Ами сега нашите ми дават пари, после като завърша, трябва да работя толкова, ще ми трябват, за да мога да имам нов апартамент с нови мебели, толкова по толкова. Ето няма как да си щастлив с подобен Excel. Другото беше едно време едни безкрайни мечти, които хората пушиха синьо Виктори с кубинки и само печатаха някакви мечти, които нямат значение. Нали? Все пак пожелавам ви да имате хубави мечти, ама наистина хубави, които да развият вас и другите, които да ви дават добро настроение. И просто не се ядосвайте на началниците, не се ядосвайте на хората с власт около тях, дори да са преподаватели, особено в казармата и в полицейската система хора във власт има, които просто са си увредени. И просто ги чакат да се пенсионират. И те самите не са им казали как да си началник ставаш номер 1. Абе не ставаш номер 1. Благодаря ви.